Здравейте, фенове на Ремонти! В това видео ще ви покажа най-новата иновация за България на помпи за разтвори без аналог по качество. Това са супер висококачествени помпи, с които можете да засмуквате без електричество всякакви разтвори, хоросани, мазилки, замазки, шпакловки, каквото пожелаете, с едрина на зърното до 4 мм. Отвора е 10 мм, тук вътрешния отвор е 10 мм. Можете да засмуквате материала и да го инжектирате около каси на врати, прозорци, дупки около тръби, около кабели, където е необходимо да се запълни нещо в подове, в стени, козметични ремонти на бетони, където трябва да се правят, или пък да пълните кутии за гипсокартон с шпакловка. Можете да запълвате отвори дори по тавани, където е необходимо, защото тази помпа е много професионална и висококачествена и няма да ви капе материал, когато работите нагоре. Защо това е така? Първо, да ви покажа. Имаме бутало, което е метално. Дръжката е нитована. Имаме много здрава капачка и гумено уплътнение, което ни закопчава хубаво капачката и запушва отворите, за да може при работа в тавани това да не капе. Обърнете внимание, че на капачката имате месингова втулка, която да може да трие в металното бутало и да ви гарантира, че няма да бъде изядена пластмасовата капачка, която е от много здрава пластмаса, дебелостенна, и ви гарантира, че ще има дълъг живот. След това какво имаме? Бутало, което е от две гуми и уплътнител по средата. Самото бутало се сменя много лесно. В момента аз съм разхлавил гайката, за да мога да я развия на ръка и да ви покажа. Маха се гайка, шайба, болт и имаме комплект бутало, който се сменя. Тази помпа е за многократна употреба. Това не е някаква китайска помпичка, да знаете. Тук качеството е несравнимо. Помпата е направена от дебело стенна пластмаса, която е много здрава, но същевременно не тежи и няма да се изморявате. Абсолютно всякакви разтвори може да изсмуквате и е за многократна употреба. Това е стандартният модел, който е най-масово се използва за пълнене на банджота или пък за пълнене на кутии, но за цепки около каси на врати, прозорци е незаменимо, когато искате да уплътнявате при пожаробезопасност, която трябва да се прави с разтвори различни от пяна, която знаете, че гори супер лесно и поема влага, когато трябва да обръщате дограми с материал, примерно, с тази помпичка вие ще можете да се справите дори с гипсови мазилки, с вароциментови, всичко, което е до около 4 мм едрина на зърното. Сега ще ви покажа нещо нестандартно, което вече ще е много интересно за хората, които са наясно. Имаме ето тази помпа, която е същата като другата, просто тук имаме геко на крайник, който е месингов с гумено уплътнение и можем да слагаме ето това мъркоче, което само се завърта, и след това с ето тази гайчица стягаме и уплътняваме. Нагласяме си мъркуча на там, на където искаме да бъде. Той е 25 мм му отвора и с негова помощ ще може да се пълни в всякакви дупки материал. Тук имаме 30 градусов ъгъл, за да може лесно да нанасяме материал, където е необходимо. Помпите са с капацитет 0,9 кг. И когато не ви трябва толкова дебел маркучи на крайник, вие можете да си вземете допълнителен комплект от по-малки накрайници, който включва комплектчето е с този месингов преход, геко захват с вътрешна резба, ето тук, който се закача директно, се штраква и вече на тази резба можете да навиете един от петте накрайника. Те са всичките с резба и се навиват. Черният накрайник е с заклинващи пръстенчета, за да може да нанижете някакъв маркуч, ако искате, или директно да си го използвате него. Навива се на резбата без никакъв проблем и за по-тясни маркучета, за по-малнички фугички между клинкери или където и да било, можете да нанасяте материал в фугата много прецизно и много бързо. Тези помпи ви съкращават времето на работа с 60%. Те увеличават вашата производителност повече от двойно. Имате друг накрайник, сивия, който не е отрязан. Можете да си го отрежете както на вас ще ви е най-удобно. Имате бял накрайник, който е с по-мъничък отвор, срязан е под ъгъл. Имате син, който е с малко по-голям отвор. Имате и червен, който е вече с значително по-голям отвор, за да можете да пълните в различни процепи и фуги. Тук вече, когато работите с тази помпа, трябва да знаете, че трябва да
използвате по-финни фугиращи смеси и по-финни разтвори. Защо? Просто защото дупчиците тук са значително по-малки. Ако използвате големия маркуч, няма никаква драма, няма какво да го запуши него, просто защото той е 25 мм. Всичко е измислено супер висококачествено и е направено веднъж, за да си гарантирате, че ще вземете такъв инструмент само веднъж и ще можете да го използвате многократно. Незаменим помощник за хора, които се занимават с куфражи, за хора, които се занимават с уплътняване на дограми, обръщане на дограми, за да пълнат дограмите с материал, където е необходимо да се фугират тухли, клинкери или каквото и да било, за всякакви разтвори, които трябва да се шприцоват бързо и лесно, или пък ако работите гипсокартон и искате бързо да си пълните кутиите и нямате помпа за кутии, с тази помпичка вие ще засмуквате материал и ще го изпомпвате в кутията много бързо. Качеството е наистина много високо, да знаете. Можете да поръчате вашия стандартен модел помпа още сега от първия линк в описанието. Вече е по-професионалния модел и по-специфичен, който е с геко захвата и с този маркуч, можете да поръчате отново от втория линк в описанието. И комплекта, който е с месинговата гайка с гумено уплътнение и петте на крайника, в зависимост от това каква фугаша имате, можете да си го вземете и него допълнително от линка в описанието. Споделете това видео с някой, на който мислите, че му е интересно и ще му спести много време в неговата работа. Уплътнявайте всичко хубаво, тръби, прозорци и каквото е необходимо с противопожарна безопасност, пълнайки ги с всякакви разтвори, за да сте сигурни, че всичко ще е много плътно уплътнено, много бързо, на много трудно достъпни места. Следете ме във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа. Вашите помпи поръчате или от линка, или от булевард България 53 в София. Работете умно, а не трудно. Възползвайте се от новите технологии и пестете време, докато изкарвате повече пари, без да правите компромис с качеството. Благодаря ви, че бяхме заедно.